Край на водната криза в Своге. Снощи пресъхналата река започна да се възвръща пълноводието си. Тръгнали водата и към чешмите на хората в селата край Своге. Включваме на живо Маргарита Стефанова с тази информация. Здравей, Марги! Здравей, да, наистина радост голяма. Тръгна водата не само в селата по поречието на река Искрецка, но тръгна и в град Своге. Ето виждате как изглежда коритото. В момента реката е доста пълноводна. Още снощи хората ни изпратиха кликчета, за да покажат какво се случва. Това е Александър от селото. Кога започна да се нормализира ситуацията при вас? Тази река изглеждаше като пустиня, като каменна пустиня в понеделник вечерта. Започваше да сушеше от към 3-4 часа. Започна да цялото село вече снабдихме с вода и към 6 часа излезна реката. И започна живот. Това започна живот, защото казахте, че пресъхнали чешми всъщност е много трудно да се живее. Абсолютно. Абсолютно трудно. Това е управителят на ВИК област София Иван Иванов. Добро утро. Да ни кажете, кога изворът така започна да се пълни? Индикациите бяха още от миналата нощ. Да. Добро утро на вас и на вашите зрители. Към 18 часа дебита беше доста силен. След това се чухме с кмета на Искрец. Той изпрати едни клипове, които видяхме, че реката прижда с много голяма сила. Проверихме нашия отчет. Той показваше 488 литра в секунда, а към 9 часа вечерта беше над 600 литра. Започнахме възстановяването на водоподаването. Информацията, която получих от сутринта, че в Своги има вода. И всъщност за тези няколко дни природата с нейните крайности ни зададе доста остри въпроси. Съответно получихме и отговорите. И сега разчитаме на институциите и на държавата да започнем да действаме ускорено, за да може да решим проблемите на този регион. Какви са отговорите според вас? Как се стигна до тази аномалия? Да пресъхне река, да пресъхне може би най-богатият карстов извор в страната ни? Ами това, което казват хидрогеолозите, аз го казах вече няколко пъти, евентуално наноси, които са запушили достъпа на водата до водоизточника или някакво пропадане в тези подземни пещери. Като техната прогноза беше, че тя ще дойде с ударна вълна, което се и случи в крайна сметка в рамките на 3 дни. Доколкото разбирам обаче, няма пострадали имоти. Хората вчера много се радваха, бяха край реката. За тях това беше наистина истински празник. Радослав Янчев, кметът на селото. Има обаче твърдения, че причините за изчезването на реката не са само геоложки, а и има човешка намеса. Става въпрос за деривацията към каскадата от ВЕЦ-ове Петрохан, която отнема водата в местните реки. Въпросите, които вие бихте могли да си зададете. Добро утро на вашите зрители. Първо искам да честитя на жителите на община Своге радостната новина. Да благодарим също така на министър-председателя и на Министерски съвет за безотказната и мигновена реакция и помощта и специално на главен комисар Николай Николов за отделеното време и за огромната помощ, която ни оказа. По повод на деривацията Петрохан възникват много въпроси, защото за всички ни е ясно и е факт, че тя попада във водосборния басейн на извора. От тук насетне трябва да повдигнем официално въпросите. Тя законна ли е? Законни ли са всички водоземания по нея? Законно ли се експлоатира? От кого? Може ли целогодишно да се експлоатира? По този начин ли се работи с нея? Но вече това са въпроси, които чрез подписката, която жителите на община Своге ще организира, ще зададеме на компетентните органи. Да, наистина вчера хората излязоха наистина на спонтанен на протест. Обадиха ми се вчера около 6:30, че искат да кажат своите притеснения. Но нека да кажем и за ситуацията от тук насетне. Въпросът е, който си задават хората, тя е дошла, ама дали няма отново да пресъхне? Да, въпросите, както казах и отговорите, които получихме, е първо грижата и отношението към този безценен дар. Това, че водоснабдяването на нашата държава трябва да е приоритет, тъй като водопроводната мрежа е доста амортизирана и конкретно за региона стъпките са ясни. Това е алтернативни водоизточници, за да не допускаме нарушаване на водоснабдяването на населените места от община Своге.
подмяната на довеждащия водопровод. Той бил много амортизиран, доколкото разбирам, от тук към селата и града. Да, да. Непрекъсно се отстраняват аварии, дълго трасе и необходимостта после от нивателно подаване на водата за възстановяване отнема доста време. Работа ще имате, защото аз разбирам, като няма вода, има проблем. А като има вода, пак има проблем, защото сега авариите започнаха заради старата мрежа. Така е, да, така е. Благодаря ви. Ами, ние да се надяваме, че река Искрецка повече няма да прекъсва и въпросите, които задават жителите на селото за това дали деривацията към каскадата от ВЕЦ-ове на Петрохан не отнема водата им, ще получат и отговори. Доколкото разбирам, и представители на Министерския съвет трябва да дойдат, ако не днес в близките дни, така че ние ще поговорим и с тях. Благодаря ти, Марги. Маргарита Стефанова потърси отговор на въпроса дали водната криза в Своге беше предизвикана от човешка намеса или е природен феномен. А сега